Опасявам се, че е рак на гърдата. Рак ли? Дели ми е написала хубави неща за теб. Така е, сигурно е престресна. Тук в такова списание не би си го позволила. Крие ли се, Цвети, мамо? Вярва в твоя талант. Крие се. Причини, Ето я, Цветита. това е възможност за теб. Няма я, няма я, няма я. В Америка. Ето я, Цветита. Добре дошла. Да, мамо. Ела при мама, Цвети. Ела при мама. Цял ден повтаря на баща. Ела при мама, Бубо. Искам да уча. Баща им направи. А, Момичетата не бива да учат. а. Виж какво, кажи на мъжа си, утре да дойде тук. Аз ще му кажа дали утре. Точно така, мамо. Браво. Браво на Цвети.